Сме решили, тъй като са светли празници, Коледа мина, предстои нова година. И ние сме хора, които обичат българското, българските традиции, директно ни също са такива виждате. И сме решили от сърце да направим едни подаръци за едно семейство. Избрахме вашето семейство. Напазарували сме някакви основни неща, тук ще ги видите. И просто да ви пожелаем весели празници, живи и здрави всички и да много зарадваме. Весели празници, нова година. Родолюбието не е само да обичаме дрехите. Сложим там и дитя да е в Родолюбието е... Родолюбието е в сърцата. И да помагаме на хората. Кога, колкото можем. И както можем. Благодаря ви много. Просто да много ви харесат някакви неща. Да, поне ще си скарате един празници за едно раз. Коледа е премина, за нова година. Той много година си по канона. Да, И пак по каноня караме, да. А те всъщност ни обясниха, че всъщност са членове на едно сдружение, което се казва Регионален клуб Традиция към град Сливен. Ние членуваме там. И целта е да запазим българското, българщината в нас, което да живее в сърцата ни. И нека не забравяме, че все пак сме българи. На първо място. Каквото и да е. И хора.